Унищожените тютюневи изделия са иззети във връзка с множество случаи предимно от 2017 и 2018 година на територията на Русе, Разград, Селистра, свиштов и Виден. Става дума за повече от 87 000 кутии цигари и над 22 тона тютюн. Процедурата е такава, че пакетите с нелегалната акцизна стока първо се раздробяват с механична мелница, а след това отпадъците се изгарят. Общото количество на тютюна в цигарите и насипно е около 24 тона, изчисляват експерти. През миналата година от Териториална дирекция Дунавска на Агенция Митници са изгорили общо над 260 хиляди кутии цигари и близо 11 тона тютюн.